Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е доцент доктор Спас Пасков. Познавате го добре, беше шеф на Пирогов. Сега се занимава пак с медицина в други сфери, но идеята е да поговорим малко за системата на здравеопазване и разбира се, за да не сме извън злободневието на деня, ще започнем с неговата гледна точка за това какво се случва в държавата в момента. Идеята, разбира се, не е да го вкарваме в някакъв политически разговор, защото той е извън това, но все пак е любопитно от неговата камбанария как изглеждат нещата. Доцент Спасков, благодаря ви, че сте в студиото. Здравейте! Здравейте! Какво бихте казали? Какво си мислите? Нали? Това, всяка така турбуленция в държавата, тя дава своите отражения във всички възможни сфери. Съвсем естествено. Това, което е характерно според мен, е, че в момента липсва държавата. Няма я. Практически има хора, които се опитват нещо да управляват, събрали са се, но не могат да стигнат до никакво съгласие и във времето назад, и сега, а и в бъдеще не показват с нищо, че биха могли по някакъв начин да се спазарят и да започнат да управляват. И затова в момента държавата върви от само себе си. Вие като шеф на най-голямата спешна болница в страната и най-голямата въобще, може би, сте имали допирни точки с политиката, политически кръгове, защото това е управление на най-високо държавно равнище. До момента бил ли сте свидетел на такава ситуация или тя е абсолютно безпрецедентна? Чак такъв разпад? До такава степен разпад и липса на реално управление мисля, че не се е достигало. Дори и в времената, когато имаше много остър сблъсък и явно се нуждаехме от преход, включително и в системата на здравеопазването, имахме нуждата, колкото и да беше сблъсъка голям, която и да е политическа партия, която управляваше, все пак спазваше някаква държавност и нещата вървяха по правилата на самата партия. Тоест, имахме като изпълнители в системата на здравеопазването, а най-вероятно във всички сфери имахме една ориентация на къде върви страната. Дали върви в лява посока или в дясна, зависеше от това, кои в един момент са взели властта. Много интересно, защото сега викат няма ляво, няма дясно, сега, ама има. То има, то не може да няма. Това е Някаква нова мантра за печелене на избори, която е много глупа. Която практически не работи. Тази мантра практически не работи, защото хората малко или много, които са ориентирани за лявото и дясното пространство, знаят какво означава това ляво пространство и дясно пространство. Това не е съвсем естествено Левски и ЦСКА, за да бъдем привърженици на едните или другите, а това са конкретни правила, които ще определят нашия живот. Едни хора предпочитат по един начин да бъде определен живота им, други хора по друг начин и затова имат предпочитания. Тези, които скандират това, че няма такова ляво и дясно, че стоят незнайно къде, това са хора, които искат да ни заблудат, за да не знаем какво ще се случва, да не ни дават ясни обещания и най-важното да не знаем после как да им търсим отговорност. Я ми кажете, като говорим за липса на държавност, нормално ли е в една държава за преглед на дете на морето да вземат 1400-1500 лева? Само за прегледа. Предполагам, че това е някакво изкривяване, тежко изкривяване. То се е случило. Имаше такъв случай в новините преди няколко дни. Прочетохме, няма механизъм, по който пазарен механизъм или не пазарен механизъм. Това е механизма на измамата и изнудването. Само такъв може да съществува и е жалко, че в държава като нашата може да се достигне до такава нещо. Трябва да има много ясен контрол. Контролът не трябва да бъде само върху написаното, тъй като правилата, които са написани, е, че всяко лечебно заведение може да постави свои цени на някакви прегледи, но
обязателно трябва да ги е обявило, така че хората, които идват, да видят тези цени и да изберат дали да бъдат прегледани на това място. Добре, или... За една такава измама не трябва ли да се отнеме, как да кажа, да има някакво наказание, все пак някаква отговорност да се... Тъй като текста в закона е такъв, че могат да си определят сами цената, трябва да се провери дали наистина такава цена е обявена. Но няма кой да провери. Ето е липсата на държавата. За това говорим. Да. Да, това е големия проблем. Никой не тръгва да проверява. Всеки започва да философства около написани неща, а нещата се случват в живот. Съвсем спокойно може да се провери това нещо. Истина, твърде често такова явление аз съм виждал и знам, че съществува с измама по посока на застрахователите. Договарят се изпълняващата страна с лекуваната да се впише по-висока стойност, тъй като парите ще бъдат изплатени от застраховател. Не се плащат от самото лице и по този начин всъщност могат да се надписват съвсем спокойно нещата. Може да е просто някаква застрахователна измама. Да, напълно е възможно. Аз само говоря какво е възможно. Да, теоретизираме. Хората, които трябва да го проверят, не знам дали ги има и дали са го направили, но те могат да дадат отговор. Каква друга рефлексия виждате от ситуацията в държавата върху системата на здравеопазване? Сега цял свят гърми с маймунска шарка. В Конго в рамките на настоящата година са заболели 15 000 души, починали са около 500. Това нещо се пренася в Европа, в Швеция съобщиха други държави. Сигнал още е ранен. В момента, слава Богу, при нас не е дошъл този проблем, но света живее вече като в едно голямо село и рано или късно това ще дойде. И тук идва вече момента за отново наличието на държава. Държавата, която да вземе решение за превантивни мерки. Какви биха могли да бъдат те? Тези превантивни мерки не е необходимо някой да ги измисля. Те са изписани. Те просто трябва да влязат. Това са по-добрата хигиена, това е контрол над летищата, контрол над движението на хората, контрол в медицинските заведения, появяват ли се случаи, които надподобяват шарката. Като всичко това трябва да бъде прихванато и да бъде работено от единен център. Някога имахме два такива центъра. Едното беше едно министерство на бедствията, което съществуваше, което беше закрито, защото се оказа, че няма бедствия. А след това ни се случиха бедствията. А след това имаше един подобен център за в системата на здравеопазването, занимаващ се с кризисни ситуации. И такъв център също беше изключително полезен и аз смятам, че е необходимо да бъде възстановен. Защото кризисни ситуации е имало, има и ще има. И хората, които работят там, трябва да работят по превенцията основно на кризисните ситуации. Доцент Спасков, искам да ви помоля да коментирате едни данни, които изнесе НСИ в последните дни. Просто като коментар да ги анализираме заедно. Нарастват леглата в частните болници. Това е едното нещо. И те нарастват до близо 30% от общия брой на леглата са в частни болници. Това се е случило през 23-та. Данните са за 23-та. В края на годината, миналата, в страната имало 341 заведения за болнична помощ. 341 болници с общо 55724 легла. Броя на медицинските сестри пада. Броя на леглата расте. Първо за държава като България 341 болници. Как ви звучи? Много ли е? Малко ли е? Може би по-добрият показател е броя на леглата. Броя на леглата. Да ви кажа защо. Защо? Ние много често правим сравнение, да кажем, с Холандия, примерно правим сравнение. Една страна, която е
равнина, в която с добри пътища можеш да достигнеш където искаш. И там могат да бъдат изградени много големи болници, които да бъдат малко на брой, но да извършват висококачествено дейността. А България в това отношение е малко в по-неблагоприятно... С по-лоша инфраструктура. Да, по-лоша инфраструктура, която налага да съществуват и по-малки болници периферно. Това беше добре някога, когато се преценяваше броя на болниците. В един момент обаче тези болници започнаха да влошават своето състояние основно поради липса на инвестиции в тях. Много малко инвестиции, влошаваше се непрекъснато качеството на продукта, който те дават, и това даде възможност, отвори се една ниша, пазарна ниша, и започнаха да се появяват частните болници, без да се закриват тези общински болници, които не отговарят реално на стандартите. Не само общински, има много болници, които не отговарят на стандартите. И ако погледнем увеличаването на броя на леглата в частните болници, всъщност следва едно друго явление. Частните болници са по-търсени и трябва да погледнем показателя заетост на тези легла. Значи, общия брой на леглата, частни и държавни, е приблизително толкова, колкото е и като средна величина и в Западна Европа. Много близък. Да, числото е 55 724. Да, близък показател, само че тези легла са пръснати. В държавните и общинските болници използваемостта на тези легла пада вече под 50%. Тоест, там има изключително много легла, които не се използват, а ние говорим за тези легла. Важно е не колко са леглата, а колко болни преминават през болниците. И Националната здравноосигурителна каса заплаща не на базата на брой легла в болниците, а заплаща на броя преминали пациенти. И оттам идват и тези фиктивни преминавания през болници. Тези фиктивни преминавания идват по друга причина. Здравната каса се опитва да плаща по-малко пари, отколкото е себестойността на лечението. И тогава лечебните заведения до известна степен са принудени поне да изравнат стойностите, за да не са на загуба. И докато загубата в държавните лечебни заведения може да се поеме в определени моменти, въпреки че това става все по-трудно и по-трудно от държавата. Да, сега се ползва една хватка за поемане на тези средства през кредити от Държавна банка. И по този начин всъщност се знае, че тези кредити няма да бъдат върнати, след време ще дойде опрощаването и така. Това е по-добрия вариант, отколкото Държавната банка да дава кредити по други направления, нали? Това в момента са много популярни като тема. Да, все пак е нещо полезно, но е полезно до толкова, доколкото се поддържа само съществуването на неефективни болници. И от тук идва и големия брой на болниците. Защото част от тези болници са нискоефективни. Те се поддържат до известна степен и с политическа цел. Не може една политическа партия, която управлява в даден регион, да си позволи да закрие болницата, защото автоматично това ще бъде ползвано от противниците, които също, ако правилно управляваш, ще я закрие тая болница, но те от своя страна ще започнат да говорят вреди на кипели, за да има политическа борба. И ето, ние в един момент имаме страхотно много болници, които, ако погледнем като дейност, са неефективни, ако погледнем като оборудване, са изостанали. И не, в същия момент изваждаме разпоредби, с които забраняваме разкриването на нови, модерни болници. Ето отново един показател, по който можем да отчетем липсата на държава. Как гледате на... Понеже не всичко е черно, нали? И често пъти, когато говорим за здравеопазването в България, коментираме това, че достъпа до лекар-специалист е много бърз и лесен в България. За разлика от Нидерландия, да кажем, или другаде, където за да минеш през уролог или онколог, или не знам какъв, Пътя е много чакаш дълъг. С месеци и можеш да си умреш през това време като едното нищо.
В България това не е така и ние сме длъжни да го отчетем като огромен плюс, но Института за пазарна икономика извади един доклад, който твърди, че достъпът до лекари продължава да се влошава в България. Тоест, вървим ли към... Това е защото показателя се отчита, но всичко зависи от това как четем тези данни. Ако погледнем показателя от гледна точка на страната като цяло, ние имаме известни затруднения в периферията на страната. Да, в София едно, в София, в Бургас, Варна, съвсем различно стоят нещата. Там имаме насищане с лечебни заведения, имаме Пловдив, трябва да го сложим в добрите примери, големи болници и там много бързо се стига до специалисти. Това е затруднено това достигане в периферните региони. А самите периферни региони, това, което пък е, следваме една тенденция, която е световна тенденция, опразване от хора на периферията и все повече и повече хора се натрупват в големите центрове. Така че създаването на лечебни заведения, болници конкретно, ще спомена, в малки периферни градове, няма да бъде ефективно от гледна точка на икономическите резултати, както и на лечебните резултати, тъй като за да бъдат добри лекарите, те трябва да имат обем дейност. Да могат, както се казва, ежедневно да се опръщат, да практикуват. В мига, в който те спрат да практикуват, а това нещо се получава в болници, в които обслужват региони, където няма достатъчно хора, това се получава и финансово, и медицинско страдание. И това пък води до едно по-забавено обслужване на хората, които са останали в тия региони. За да се реши този проблем, отново трябва държавата да се наеме с цяла поредица дейности. Да кажем, в региони относително малки, където имаше многопрофилни болници, те можеха да се специализират в определена дейност и да поемат по-широк периметър. Да кажем, в едната болница ще се развиват ушни заболявания, в другата болница ще се развиват точни заболявания и тези хора, които живеят в по-широкия кръг, да кажем, в старата номенклатура на разпределението на България в окразите, те в тези болници, които са в самите окрази, могат да получават такава помощ и така и самите болници щяха да оцеляват. Това, което направихме, е един вид да запазим тотално структурата на болниците. Това правихме до сега. Тотално структурата на болниците, както е била някога, когато имаше повече хора. Тази структура практически е неработеща и тези болници бавно започват да се закриват. И какъв е изходът от тази ситуация? Аз съм правил такъв обследване на такава болница по... Възложиха ми го от общината на една община, няма да казвам коя е. Оказва се, че в тази болница, която е многопрофилна, в която има родилно отделение, не бяха реализирани раждания повече от година и половина. Нито едно раждане. Тоест няма никаква дейност, но се поддържат екипи, на които се плаща, поддържат се дежурства, купуват се апаратури и така нататък. Няма никаква ефективност. И тогава аз им казах, ето нещото, което е възможно. В тази болница добре работеха вътрешното и детското отделение. Да се преструктурира болницата, за да остане само с тези звена и тогава тя ще бъде и полезна за хората, и икономически ефективно. Те послушаха ли ви? Не, защото имаше отново политически проблем. Ако беше... Ти като закриеш родилното отделение, там съвсем няма шанс да се роди някое дете, нали? Ама то така и така не се. Нищо, че го има отделението, не се ражда никакво дете, тъй като окръжната болница е на 20 км. Това е съвсем друга тема. Всички хора, в които живеят в този... Предпочитат град, да идат там. Отиват там. И никакъв проблем. Дори и да тръгне раждане, 20 км ще се преодолеят. Тук казваме, ако е паднал много голям сняг, ако няма подвижност, ще се намери пак решение. Да.
Но не са ви послушали? Не, не ме послушаха именно защото се появи този проблем. Политически. Ако закрием нещо, противниците ни, отново казвам, няма значение коя е управляващата партия. Винаги да, никой не иска да плати и политически цената. Не иска, да. И докато даже в друг регион, си спомням, подобен разговор водих с общината и тогава им казах, до 2 години болницата ви ще сама ще угасне и така се случи и те можеха да я трансформират, не го направиха, болницата тотално угасна и вече нямат болница, но тя се закри по естествен път. Да. И не можеха да бъдат обвинявани политиците. Добре, а какво си мислите към днешна дата за този казус с изграждането на детска болница, за която толкова много се говори и нищо не се случва? Аз си задавам един въпрос. Така, от кога се говори за тази болница? И веднага ще дам отговор, тъй като съм си задавал въпроса и съм си отговарял. От 40 години. Един проблем, който 40 години говорим, а нищо не се случва, значи не е проблем. Няма как да ме убеди някой, че съществува проблем, който ще си го дъвчаме 40 години и няма да го решим. Как е решен проблема с детското здравеопазване в София? Защото става дума конкретно за София. Това ние говорим, че ще бъде национална болница, но трябва да бъдем честни и да кажем, изграждаме една голяма детска болница за София, като град. В София има болница детска? Да. Иван първо Митев. Има детски болници. Нали така се казваш, да, Иван Митев? Но освен нея има и специализирани звена в много други болници. Така че това е една от концепциите. Когато се изгражда детско здравеопазване, могат да се предприемат различен тип концепции. Едната вие казвате, че това е политическа дъвка. Да. Част от тези врели на кипели, дет политиците си подмятат. Много е добре да се подмята, много добре е частично да се решават някакви въпроси. Да, това е такава секси да тема за пред избирателите, но... 40 години не решаваме въпроса, сега сме го решили, като сме определили сградата, като вече казваме, че тя ще тръгне, но такова определение имаше и преди няколко определение години. Определение някакъв даже терен, там сграда още, няма. Още преди 40 години беше определено, даже на въпросната сграда се изградиха, сградата беше без асансьори, направиха шахтите за асансьорите, всичко беше придвижено. Изведнъж политически катаклизми. Чакайте малко. Вие казвате, щом 40 години не е решено, значи не е проблем. Ама има страшно много случаи, в които някакви родители панически возят болните си деца от заведение това, в заведение. Е проблем. Да, проблем съществува, но той не е в болничното лечение. Той е в извънболничното. Хората изпадат в паника и търсят място, където детето им, когато вдигне температура, когато има остри болки, когато... Не, за съжаление, да потърси... и по-тежки случаи да, има, когато... Има и... Сега, да. Когато говорим за по-тежки случаи, и в момента имаме решение. Ако говорим за спешни неща, ще покажа болницата, в която аз съм работил. В тази болница 30% от леглата са 800 и кусор, някъде около 10, т.е. 300 легла в болницата са детски. Тоест, ние говорим, че ще построим нова болница, която ще бъде с 400 легла, а в момента имаме болница спешна, която има 300 легла. И казваме, това е неправилно. Кое му е неправилното? Че онкологично болните деца, които не са в по-голямата част от времето спешни, се лекуват в болницата, където има онкологично лечение и за възрастни. Че кардиологичните операции се правят там, където има силна и възрастова кардиохирургия. Неврохирургичното детско отделение е успоредно на неврохирургията за възрастни. Значи изведнъж това не ни харесва и казваме, всичките тези звена ще ги изнесем някъде и ще направим едно чудо, някаква болница от 400-500 легла, където ще има такива специалисти. И веднага аз си задавам още един въпрос. Добре, изграждаме и я правим не за 10 години, защото при темповете, с които вървим, ние не можем да очакваме
правенето на тази болница, по-рано тя да започне да работи, по-рано от 10 години. И ако разгледаме темповете ретроспективно, да, може да, и 100 години да чакаме. Еми, дайте да мислим така с добро око и казваме след 10 години. След 10 години, ето, болницата Пирогов има 300 легла. Как си представяте директора на болницата, че ще каже, аз закривам 300 легла в моята болница и нека тия хора да отидат другаде да работят? Нали разбирате, че това практически е невъзможно. Той ще се бори болницата да си остане с тия легла, ще се бори да се дава тази помощ. Хората знаят с краката си и отиват в тази болница на конкретно място. Те пък ще протестират, защо не отнемате възможността детето ми да получи помощ в Пирогов. И виждате, вместо да решим някакъв проблем, ние правиме още по-голяма каша. Добре. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрави, желая успех. Благодаря. Доцент доктор Спас Пасков, гост в студиото на Светът е бизнес, но да ви е било интересно. Това беше всичко от мен за тази вечер. Останете с програмата на Bloomberg TV България.